Три златни, три сребърни и 8 бронзови медала спечелиха каратеките на Тоно Спорт от състезание в София. Това беше една сериозна проверка за нас и съм доволен от представянето на моите състезатели, обясни треньорът на клуба Асен Василев. В него взеха участие 300 състезатели от 16 клуба в възраст от 7 до 18 години. Нашето участие беше с 9 състезатели и спечелихме 14 медала. Ако трябва да отличим призьорите, при най-малките в 8-9 годишните, златен медал за Даниела Донова в ката и сребърен медал в самбон комите, при 12-13 годишните златен медал за Виолета Димитрова, бронзов медал за Виктор Топчийски в Шобо и Понкомите, сребърен медал за Сияна Неделчева в Шобо и Понкомите и бронзов медал в КАТ. При 14 годишните, при кадети, това е златен медал за Радослава Стоянова в дисциплина КАТА и бронзов медал в Комите. Бронзов медал също така за Никола Николова в Шобо и Понкомите. При 16-17 годишните джуниор, сребърен медал за Петко Иванов в дисциплина ката и два бронзови медала в комите. Бронзови медали също така за Алекс Николов и Иван Тодоров. За съжаление обаче, голяма част от състезателите са с различни контузии, допълни още треньорът. Контузиите са, някои от тях са, наистина човек може да се замисли, значи имаме един комоциум, имаме един чупен пръст, имаме натъртени ребра със съмнение за спукано ребро, имаме така по-леки контузии по главата и съмнение за проблем малко в бъбрик. Така че наистина от 10 години не сме се прибирали с толкова много контузии, както беше това състезание. Следващото състезание, за което се подготвят каратеките от Тоно Спорт, е в края на месец ноември в София.